Здравейте! Днес ще отваряме новия Booster Box KS Origin. Днес съм си поканил един приятел на помощ за това отваряне. Здравейте! Сега това е новия Primary Set на Yu-Gi-Oh! Където са включени новите KS чудовища. Предимно съпорт за на Юги дековете от едно време. В сравнение с предния сет, който отваряхме, Glorious Gallery, този има доста по-интересни неща, защото предния беше доста мех. Така. Да започваме. Освен нещата на Юги, има и шахматни. Да, мисля, че се казваха Анджелики. Също има няколко нови архетайпа. Blitzkrieg. Какво друго има? Апдейти към някои стари архетайпове, като Sacred Beast и... не се сещам какво друго. Clown Crew. Да, Clown Crew е другия нов архетайп. Той е от старото. Той имаше, да. Предния. В този сет, освен Oriflame, има и новите Starlight 2.0. Така че да видим дали ще имаме късмет за едно от двете поне. Sorcerer of the Swamp. Nice. Това е апгрейд на едно старо чудовище Thing of the Swamp. Не съм сигурен от... Мисля, че да, подобен е арта. Сега нищо интересно. Light and the Darkness Ritual. Това е добро. Да. Хубавото на новия ритуал е, че докато е в гробището можеш да върнеш него и едно чудовище, което го споменава, което реално ти възстановява ресурсите за ритуалното преживяване. Summer. Ще мисля така топа карта. Invoked. Пак тези. Още Invoked. Още Invoked. Вау. Този Прети е, да. Invoked. Интересно е истината, това са пак. трите нови Attribute Related чудовища. Интересно, че са паднаха и трите в пака. Да. Прети Invoked пак. Да. Ранка. Това е пешката, мисля, че. От, да. Пак Summer. Мелфи Годман е. Да. Топ нейм. Още една от спорт картите за Кеса. И още една Blitzkrieg карта. За момента нищо интересно. Да се? Да. S-Force, между другото, е още един архетайп, който играе с колоните, както шахматния сет. Фотосуп. Найс. Добре. Найс. Very, very nice. Също подобие на предния клип. Ще слагам и цените на
Rare картата в екрана, може би от тази страна. Това е много интересна карта. Реално е съпорт за Плазма Blitzkrieg Blast. архетайпа. Да, но на картата виждаме едно чудовище, което все още не са релиснали в TCG-то. Plasma Warrior Atom, мисля, че беше. О, Celtic Mystic. Също така Celtic познатия Garden. като Graceful Charity. Да. Това е. Мистичния и келския пазар се правят грисвълчарите късмет. Шахматната дъска. Да. Доволно. Ви почва да се посъбират. Abyss of the Sacred Beast. Glitch Clutch Nullgainer. Кои мисля имена. И още един от него. Добре. За сега, освен гърнето, друго интересно, мисля, че няма. Playset of Summer. О, нормал чудовище. Радвам се, че все още принтират такива в 26-та. Да има ползата за всичко. Още един блатен. Blitzkrieg Field Spell, мисля, че. Май да. Да. Mind Shuffle. Найс. Реално това мисля, че беше основното парче, което трябва за да ги... За да ги слопваш. Да. Да. Godmami to again. Грейвис. Наближаваме половината и все още почти нищо. Освен гърнето. И още един инвокт. Минахме половината. Лявата. Дясната? Дясната. Дясната половина. Започваме лявата. Да се надяваме, че в нея ще има малко повече късмет. Overframe сега. Три пари на Sacred Beast карта. Yes, Magical Hats. Добре. Айлас, малко Алайстър спорт. Продължаваме с поредицата да не отиваме нищо хубаво.
Е, честно, втори Още път. зайце. Втори път. Secret Beast Release. В интерес на друга Graceful Charity карта, която ти позволява да вземеш като Secret Beast и да ходиш да ходиш в горщото. Това е краля, кралицата на шахматния сет. Май. Едно от двете, но... Отново нищо. Останаха още 5 пака. S-Force. Втори ритуал. Добре. Фарда Премордиал Горец. Само дето не е в Рим. Starlight отзади. Или Overframe. Добре. И... Дръмрол. Капсулс. Starlight. Найс. С новия Starlight технология. Добре. Добре. Лявата страна определено е доста по-добре от дясната. Foolish Trap-Hole. Още една пешка. Айде станаха към 3. Плейсет на ритуала. Новия бранд. Invocation Sword. Invocation Fusion. Последния пак.
хамон. Много добре. И сега ще направим равносметка какво се е паднало. И здравейте отново. Това са картите, които ни се паднаха. Като цяло доста добре този път. Успяхме да си избием парите. И ето ги. Хайлайта. Да. Двете. Секретки, Pot of Slot и Фара и Starlight версия 2, Pot of Slot. Така. Добре. Това е доволна кутия. Имахме повече късмет от този свет, отколкото от предния Говоря с Галери. Благодаря ви за отделеното време. Ако клипът ви е харесал, може да се абонирате за още такива видеа. Благодаря и до скоро!